Хей ти, да, точно ти, побързай, няма време. Ако изчакаш още малко, няма да има място за теб. Последни места на цена от 50 лева. Последен шанс да докажеш себе си сред най-добрите пъзел-редачи. Уникална възможност да участваш в първото пъзел състезание в Банкя. Най-бързият прибира 500 лева награда кеш, осигурена от Гривник. Най-яката скара от 100% чисто месо. Хайде, не се мутай! Хей ти, да, точно ти, побързай, няма време. Ако изчакаш още малко, няма да има място за теб. Последни места на цена от 50 лева. Последен шанс да докажеш себе си сред най-добрите пъзел-редачи. Уникална възможност да участваш в първото пъзел състезание в Банкя. Най-бързият прибира 500 лева награда кеш, осигурена от Гривник. Най-яката скара от 100% чисто месо. Хайде, не се мутай! Хей ти, да, точно ти, побързай, няма време. Ако изчакаш още малко, няма да има място за теб. Последни места на цена от 50 лева. Последен шанс да докажеш себе си сред най-добрите пъзел-редачи. Уникална възможност да участваш в първото пъзел състезание в Банкя. Най-бързият прибира 500 лева награда кеш, осигурена от Гривник. Най-яката скара от 100% чисто месо. Хайде, не се мутай!